Хиляда пъти аз по тебе, Исус, ще тичам. Хиляда пъти, абе, брате, ще обичам. Хиляда пъти аз по тебе ще тичам. Колко аудиокниги мога да изслушам за 24 часа, докато си върша всички задължения? Приех предизвикателството на Storytel, така че нека да видим. Тук набързо си измивам зъбите, измивам си лицето и нямам търпение да ям, защото това е първото нещо, което правя. Слизам по стълбите и какво да видя? Хладилника е празен, защото забравих да напазарувам вчера, така че ще пия само вода и това ще ми е закуската. Време е за една бърза тренировка, но за жалост имам препятствие и това е Доби, който иска да ходи на разходка, така че хайде с мен да го разходим. Но всъщност той разхождаше в мен, вместо аз да разхождам него. Щях да закусвам след това, ама виждате. Време е и за малко работа, тук ще правя скетч в образа на Банчето, докато се кара на Георги, както винаги. А тук май съм в образа на Георги. А тук няма да коментирам, защото бях на предела. И дойде време за почивка, ама не. И така, хора, краят на денят е и независимо от предизвикателствата, които имах през денят, успях да изслушам ето толкова аудиокниги за 24 часа. Аз да ви кажа, съм доста впечатлен от резултата и по този начин може да пробвате, ако искате и вие това предизвикателство, и ми напишете в коментар колко книги сте успяли да изслушате за 24 часа. Ще чакам. Отивам да си лягам, защото беше доста дълъг ден. Айде, чао! Здравейте, аз съм Илейн, днес ставам на 26 години. Вероятно ви е странно да ме чуете с нормалният ми глас, но реших днешното видео да е малко по-сентиментално и по-лично. Никой не съм смятал, че на 26 години ще ме гледат толкова много хора, че ще харесват това, което правя и че ще ме подкрепят за това, което съм. Преди много време качих първото си видео в YouTube, което нямаше нищо общо с това, което правя в момента. Беше простичко видео, заснето в стаята ми с лошо качество и с камерата на лаптопа, в което видео просто си пеех. Не бях много добър, но постоянно си казвах, че ще успея и ще продължавам да пея. Но явно комедиантът е надделян от музиканта и днес на 26-тият ми рожден ден аз ви благодаря. Благодаря, че слушате гласът ми, макар и не в песен, а в образа на някой учител песен. За рожденият ми ден си пожелавам всички вие да сте здрави, щастливи и да следвате мечтите си. Защото никога не се знае кога ще ви се сбъднат. О май гот, какво е това? О май гот, какво е това? Да дойде да ми каже, ще му сложа да иде. Ама не да взима цялата тава. Като светкавица, фил, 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 фил. Като светкавица, фил, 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 фил. A casa Pasua da mi pisua Gredant guri skrujan si ti lenajla lenajla Ляска и клечка, пали ми болката, да изгори, да спе за теб, да ме боли. Помня ли... Не искам. Айде да не си разваляме сега хубавото настроение. Айде друг път. Цирка Жико! Цирка Жико! Цирка Жико! Затова ще срижи! Затова ще срижи! Затова Бойжи идеш! Бойжи идеш на филийки! Ако ти бях жена, на тебе щях да те направя теб на пух и прах. Ето, виж се колко си елементарна. Да не знам името. Явно го знаеш, що ме обсъждаш постоянно. Тук няма един нормален! Един няма! Един нормален няма! Един! Пия, пия и се наливам като куче, се напивам сам и държа, като бубка една. Сам не може, как си мила. Махайте се от тук веднага! Махайте се! Махайте се от тук! Напускайте живота ми тук! О, ковчег, свещи, убийствен пъзел. Ще ва блокирам! Ще ва блок на всички! Всички! Там те чакам тебе, тебе.
удариш и е време ти да спреш. Хей, спри, прекали. Как се казваш ти? Румяна. Румяна, на колко си години? 12. Кой е в ръцете ти? Сарасвати. Какъв ти е той? Син. Ти си на 12, а това е Сарасвати и твоя... Кой ще ми каже как се забравя неизживяната любов? Кой ще ми каже какво да правя с един разбит живот? Кажи ми кой те излага, че това любов не е. Давам му целувките. Арам сам сам, арам сам сам. О, голи, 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 рам сам сам. Арам сам сам. Бяла роза с росата ще закича в косата, да посрещна зората. Бързо слънце да изгрее, да залезе, че да и да. И късно ти вирам се, за порода съм, просто мина съм. А на тем желанието нека сълзи за масла, вън всеки иска дъм. От сега съм гръм. 560. Елехекете, мекетеке, чекереке бекете, olohомо чучу, каламата, мико тико, полоти. Дето си няма гергана, миличка майка и тако маката да си. В тебе всичко, мамка му е топ, топ, топ. Хабиби е топ, топ. Очите ти топ, топ. Усите ти топ, топ. Устата